От доста време ние тук в Аларма следим младежката гражданска инициатива за обществен релсов транспорт, която се опитва да запази последните огризки на обществената собственост у нас, каквато е БДЖ или Български държавни железници. Васил Жечев ни е подготвил разговор с един от активистите. И като става дума за европейски опит, всеки път като се заговори за и против приватизация на БДЖ, да ви подсетим, че никъде в Европейския съюз релсовия транспорт не е частен и ако за кратко е бил, като в Великобритания и Литва, то трагичният опит е доказал, че нищо добро не проистича от това. Какво ново около гражданската инициатива за обществен и релсов транспорт, особено след като кредиторите на БДЖ се събраха и взеха решение собствеността на железниците да се разпродаде, ще разберем от разговор с активистката Даниела Вуковска. Здравей, Даниела, какво се случи след срещата на кредиторите? Какво точно ще се продава? Здравейте, значи става въпрос за 25 дизелови мотриси, които са заложени като гаранция за изплащане на единия облигационен заем. И това, което ние всъщност сме направили, е, че сме пускали редица писма още преди да се случи тази продажба, тъй като ние предугаждахме, че това рано или късно ще бъде факт. Въпросът тук не може и не бива да стига само до продажбата на тези 25 мотриси. Проблемите са комплексни и основният проблем е всъщност как е натрупан този заем. И как е натрупан? Ами ние все още очакваме отговор от министъра на транспорта, очакваме отговор от шефовете на българските железници, както не сме получили отговор от предишното ръководство, така и от това. Писали сме няколко писма за продажбата на неоперативни активи, както и за недофинансирането от страна на държавата към дружеството по договор за обществена услуга, но до момента нямаме никакъв отговор. Дали сме примери от други държави и така нататък. При положение, че тези договори са между държавата и между други частни инвеститори или кредитори, в случая не би ли трябвало тази информация да е обществена и всеки да има право на достъп до нея? По принцип, да. За това се нарича и достъп до обществена информация. По принцип, дейността на БДЖ е публична и всеки би могъл да поиска тяхното финансово състояние в момента. Ние искахме просто конкретно да се даде най-накрая публичен отговор, къде проистичат проблемите с дълга и дали само проблема е в тези мотриси или по принцип има сериозен недостиг на подвижен състав, който не смятаме, че също е сериозен проблем. Тъй като дизеловите мотриси са едни от малкото дизелов подвижен състав в железницата, т.е. ако бъдат продадени, на практика така наречените малодеятелни линии, по които се движите, вероятно ще вървят към закриване, тъй като не се предвижда закупуване или електрификация. Бях чул също, че нещо с транспортна полиция ще се случва. Дали не са само слухове, закриване или? Значи, за съжаление, това сливане на отдел транспортна полиция и сливането му към жандармерията се оказа, че е факт след изявление на министъра на вътрешните работи Цветлин Йовчев преди няколко дни. Те наистина смятат да го направят, като не са се допитали, предполагам, до никого, така че това е всъщност една от мерките за намаляване на разходите, но за нас още не е ясно как точно ще се случи това. Пуснали сме запитване по достъп за обществена информация, пуснали сме нашата позиция по темата, така че очакваме отговор. Добре, но тези влакове, когато се движат в чужбина, не би ли трябвало да се охраняват от някакви национални органи? Те все пак представляват, наред с корабите и самолетите, част от българската територия, струваме се. Кой ще ги охранява през това време? Но освен това, гарите и всички летища и автобусни гари и ЖП гари, те са част от националната сигурност, независимо за коя държава става въпрос. И тук искам да напомня, че допреди няколко години, десетина или може би повече, железницата ни е разполагала със собствена ЖП полиция, която също е била закрита. Каквато ЖП полиция имат много от държавните железопътни компании в Европа и в света. Това са хора на подчинение на самата железница, които се занимават с охранителна дейност. Наблюдаваме един ремонт на Централна гара, така доста бляскав, мащабен. В този един момент, в който БДЖ е потънала в кредити, това разумна политика ли е? Значи, първо искам да напомня, че гарата, тя се води собственост на Национална компания железопътна инфраструктура, които са бенефициенти по оперативни програми, т.е. те имат допълнително финансиране и може би могат да си го позволят
Това не можем да кажем, но със сигурност в целия холдинг трябва да си мисли за оптимизация на разходите, но дори и това не е достатъчно, ако държавата не се намеси. Изразявате едно недоволство, доколкото разбирам. Как ще реагирате? Концерт, хепанинг, флашмоб? Така станахме свидетели на доста интересни ваши прояви, такива свързани с изразяване на недоволство. Какво да очакваме? Все още нямаме конкретен отговор за самата форма, но ще има събития в най-скоро време. След няколко дни предполагаме, че ще организираме няколко събития и ще го обявим в интернет, ще го пуснем по медиите, така че хората максимално да разберат за това нещо. Няма да оставим нещата така. Освен писмата, които сме пуснали, сме ги пуснали публично в нашия блог, така че при нас прозрачността е и чрез медиите, и чрез всички хора, които ни помагат. Така че надявам се, че ще научат повече хора за това нещо. Да. Добре, благодаря ви. И аз благодаря. Даниела Вуковска от инициативата за обществен релсов транспорт пред микрофона на Васил Жечев. А сега още един разговор на Васил Жечев, този път поглед към една хуманитарна инициатива за помощ на пострадалите хора от Сърбия, Босна, Херцеговина и Хърватия. Аларма.